какво да коментира, ние иска да дойдем тук да играе мачи, момчета покажи какъв мъж е тук на терена. Трябва да благодаря на хората, които дойде тук да играе 90-та минута, на всички тук, на треньори, на домакини, всички тук, да кажи благодаря за всички. Какво е бъдещето на Локомотив според теб? Еми, не знам, не мога да ти кажи. Трябва да чак в понеделник има разговор там и ще кажи. А ти в него ли си в бъдеще? Еми, аз има договор до края. До зимата има договор до декември и ще чака. Ако има оферта, ще помислям и ще видя. А, говори се, че има някакви предложения. Има ли нещо вярно в това? Еми, няма. Пишете за Лески, за Берой и това. Ма, нищо няма. Нищо оферта, конкретно няма.